Цените на имотите ще паднат? Не точно. Голяма грешка е да чакаш цените да паднат, ако си купувач. Но защо? В България и големите градове има много фактори, които задържат цените или ги карат леко да се покачват. Това са нарастващата инфлация, ниските лихви по кредитите, високия стандарт на населението, малкото предлагане на имоти и многото купувачи на пазара. Но ако си продавач, как да процедираш? Имаш за продаване имот, който е с 20-30% печалба на вложената от теб сума. Дали да го продадеш сега и да направиш отново такава сделка и отново такава сделка в рамките на една година, или да изчакаш една година, за да спечелиш още малко към твоята печалба. Ами смятам, че първият вариант е по-добър. По-чести сделки с разумна, добра или отлична печалба, вместо втория вариант да стоиш, да чакаш и да се надяваш цените да нараснат за твоята перфектна сделка в живота. Ако си купувач или продавач и не знаеш точно къде се намираш, обади се, свържи се с мен, ще направим безплатна консултация.